Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Захари Маринов се интересува от това дали е провеждано състезание в Формула 1 без квалификация, ако има подобен случай, как биха се подледили пилотите на стартовата решетка. Значи, чисто исторически погледнато няма на която да е оформена, без да има някаква форма на квалификация. По принцип, в миналото квалификациите бяха две. Но ако приемем, че в квалификацията се случи нещо извънредно и тя не може да се проведе, могат да се вземат резултатите от е, тренировка. Последната тренировка преди квалификацията, преди състезанието. Имаше така подобна опасност в Япония преди няколко години, заради тайфуните, които традиционно преминават около Сузука. Така че е, има вариант, разбира се, заработен в правилата, който. Дава отговор на въпроса как трябва да се подледят пилотите, ако е, квалификация не може да се проведе или по един и по друг начин резултатите в нея не са валидни. Така че това е отговора на, на този въпрос. Благодаря за него. Ще бъдем отново заедно скоро.